Вечето сега да видим как ще стане, дали ще запалиш новата инсталация. Видим. Къде копачка? Там на... Не знае какво се е рекал. Това е проекта... Не го е проект. Това е проекта GTI 16V микро. Аз ще видим как ще стане така работа. Слага ли акумулатора, брато? Слага го. Чакай малко. Виж, този акумулатор, той е много... Да, той е много слаб, дали ще такова. Дали ще върти, дали няма. Дали ще върти, дали няма да върти. Буде работа. Това ми е инженера. Чакай малко, чакай да слага хубаво климата. Дали ще запалим майка му? Първия път не знаме. Ако запали, смятай какви сме инженери. Дай да им, братле. Дай. Като изключихме инсталацията, цялата, преправихме я, направихме я с своя мусла и запаля от първия път, а? Кой си? Не, на той колко викаш? Да, чуй.